Здравейте! Как сте? Добре ли сте? Записахте ли сте на Тръна утра? Дано да, да сте. Направете се, че не сте го прочели в заглавието на видеото и познайте къде съм ви довела. Защо пак Любаш? Ще питате. Причините са три. Първо е най-близо до София връх в Трънско, който ми харесва. Второ, защото е почти вертикален, 500 метра, 2 км и 500 метра денивелация почти. И защото си го обичам. Също така, по принцип, доста укъсних. Тръгнах от София в 6.15. Сега е 8 без 20. Буквално след 20 минутки е залеза, въпреки че даже тук вече се скри зад стража слънцето. И да, идеята ми е да го качим 2 или 3 пъти за тренировка, като дали ще е 2 или 3 пъти, ще зависи от това как се чувствам и колко е часа, защото пък утре в 6 часа трябва да стана за тренировка. И да не прекаляваме, ще видим как е ситуацията. Обувам се и тръгвам, между другото. Като тръгвах, си оставих това виво отгоре върху капака, докато се отключа колата. И познайте кой тръгна с колата и с София, с това на капака. Моя милост. И добре, че ме спря един човек от квартала и ми каза, че имам обувки върху колата, защото иначе тя се размина с едно виво. Това не ми е първи път, в който си возят така обувки. Преди си бях возила една спортива, когато носех конвенционални обувки. Не знам защо се размотавам и не се оправям, при положение, че толкова късних. Взела съм си и щеки този път. Въпреки, че не съм кадър да си махна зимните перца. Така ще си ги нося. И ако някой има възражения за щеките, да си припомни, че съм с... Не просто zero drop, ами с боси обувки, така че... Плюс това съм замислила поне 2-3 пъти да го кача. Така че щеките ще си ги взема и ще си ги ползвам. Да вкараме някакви калорийки. Това май за първи път го пия. Не е зле. Макар че бебешките пюрета, които по принцип си пия, са супер. Тук свири сръбско. Ей, откъд съм се родил. Преследваме.
очилата са напълно излишни. Ами хайде. Хайде банда. Да стартираме. Старт. Дондомат ви поздравява с едно огнено небе. Просто е величествено. Ето ни. Аз и вие. Да, любимото върхче. И... глътка вода и газ надолу. Много е красиво. Добре, да, ударих си една бърза фотосесия на хубавите залезни светове. Но вече тръгвам. Добре, до тук добре. На стартовата точка съм. Сега глътка вода, вадя челника и кръгом. До сега бях със светлината от часовника, която впрочем е много удобна, ако си без щеки, но когато искаш да се опитваш да си ползваш щеките, не. Така че челник. Впрочем, този челник, който сега ще ползвам, е небезизвестният челник от нашата баня. Сега ще разкажа защо. Хайде. Та, защо съм с този челник? Защото другият ми, хубавият ми челник за планина е супер тежък и ми е супер неудобен за бягане. И този сега челник, както видяхте, е декатлонски, не е спонсорирано. И го имам от началото на моето ходене по планините. Струваше 7 или 15 лева, не знам, най-ефтинкият от декатлон. И... очевидно до ден днешен си ми е в служба и всичките ми приятели много го хейтеха, но той си е топ. Хайде, стига съм се обяснявала. Да вървим. После върха ще се опитам да снимам небето, защото е великолепно просто. Хайде пак любимата гора по тъмно. И да припомня още веднъж моите съвети. Никога не се оглеждам настрани, за да не видя чифт очи. И не се заслушвам за звуци. Без слушалки съм, разбира се. Но просто не спирам на едно място, за да се заслушвам. Защото никога не се знае какво ще чуеш. Просто преминаваш като кон с капаци. Така го правя аз. Не знам дали е правилно. По-добре не ме слушате за нищо. Освен за босите обувки. За тях не слушате. Юху! Благодаря, че повярвахте в мен. Ето. Да ви продадох. Гледка. Няма гледка. Ще се опитам сега да направя нощна снимка на небето, защото е... много красиво. Бързи кадри и газ. Сега слизам надолу, защото по това време по принцип вече съм скиндал в леглото. Трети път няма да скачам по очевидни причини. Защото утре, като ми звънне алармата в 6 без нещо, да няма негатив селф ток. Хайде. Значи ако мога да си позволя да давам някакви съвети, изобщо, значи аз съм доволна. За вас не знам. Часовника, както виждате, не е доволен, защото ми дава
62 часа да почивам. Небето е... Не знам. Невероятно. Мятам сега една суха тениска. Малко разтягане, малко бос ходене. Знаете как е. Продължаваме с кадрите от висшата синематография. Извинявам се на всички режисьори и на всички хора с вкус за синематография. Какво да правиш? Сега сменям едното виво с другото. Всъщност преди това малко бос ходене. И ако се чуди някой, не е виво, не ми плащат. Рекламирам ги абсолютно безплатно. Защото са супер. Хаштаг нито влог без бос ходене и нито влог без похвала към Транско-туристическо дружество, защото ако маршрутът не беше толкова добре маркиран, в никакъв случай нямаше да ми е толкова приятно да го правя това нещо. Ами, нямаше много гледки в този влог, но то няма как човек и служител на годината да е и да си тръгне от когато трябва от работа и часовник да гони и тренировката, която иска да си направи за определено време. Няма как. Какво да правиш? Няколко думи бързи и за босите обувки. Значи, босите обувки трябва много, много плавно да се прави прехода към тях. За да бягам с босите обувки, аз вече повече от една година тренирам с боси обувки, с тежести. Почти една година ходя само с боси обувки, като изключим, разбира се, тези, които са за планина, с закотките и сноуборд обувките. Но да, прехода трябва да се прави много плавно, защото в противен случай е все едно никога да не си вдигал тежести, да отидеш в залата и да се опитваш да дигнеш мъртва тяга 200 кг. Естествено, че ще се контузиш, естествено, че ще те боли. С босите обувки се правят много плавно нещата, защото в противен случай болката, травмите със сигурност са на лице. И в първите пъти, в които правях някакви по-сериозни неща с босите обувки, да речем 20-30 км или повече от 30 км с 3000 денивелация, примерно положителни някакви такива неща, които когато тренирахме за GR20, тогава имаше доста голяма болка в стъпалата след такъв тип натоварвания, защото бях само от няколко месеца с босите обувки и със сигурност беше избързване. Защото когато носим конвенционални обувки, с каквито сме свикнали всички, нали, Nike, спортива и какви ли не марки, носейки такива обувки, много голяма част от мускулите, тъканите, ставите в стъпалата ни не ги използваме. И когато минем на боси обувки, изведнъж започваме да ползваме структури, тъкани, мускули и стави, които преди това цял живот са били неизползвани или са били използвани само до някаква част. Така че да, трябва просто да проявяваме търпение. И за босите обувки със сигурност трябва отделно видео, даже няколко. Но да, това исках много, много, много държах да го отбележа. Малко съм неадекватна вече явно. Че просто трябва много плавно да се правят нещата и да не съдим по другите за това какво можем и какво не можем. Пропуснах да кажа, че не само, че нося боси обувки толкова време, а и в началото си правях всеки ден специални упражнения за стъпала и продължавам до ден днешен, не всеки ден, но да, трябва да се прави плавно прехода плюс упражнения. И да, това е, благодаря, че гледахте. Този влог ще го кача утре вечер, така планирам поне. Ходете боси, не се взимайте много на сериозно и се сбъдвайте мечтите. Чао от мен!